Планът има 4 основни стълба – иновативна България, зелена България, свързана България и справедлива България. Премиерът поздрави всички министерства, които са работили по него. Очаква се до ден Европейската комисия да предаде финализиран плана на страната ни. Първото нещо е, че гарантира енергийната сигурност на България. Запазваме пълния капацитет на Маришкия басейн и едновременно с това сме изцяло в рамките на зеления преход. Използвахме иновативни решения, включително батерии и ВЕИ-та, геотермали, използвайки природното богатство на България. Премиерът отчете и върховенството на закона, който определи като голям приоритет. Механизъм, който засилва контрола върху главния прокурор. И това се става с съдия, който временно ще вземе ролята на разследващ прокурор и след това ще бъде върнат като съдия, така че да няма конфликт на интереси. Утре се очаква председателят на комисията Урсула фон дер Лайен да посети страната ни и да потвърди подкрепата за българския план за възстановяване и устойчивост.